Ха! Както се казва, разни хора, разни щуроти. Но може да се каже, че моят днешен гост е еманацията на гостите. Той толкова добре познава живота, телевизията и всичко останало, че сам може да напише енциклопедия Арменика. Той е истинска машина. Прави новогодишни програми, поне 20. Прави дъщери, поне 7. Прави жените щастливи. А тук няма точна бройка, нали? Посрещнете човека, който буквално носи БНТ на плещите си, защото БНТ всъщност е български национални тиранти. Професор Хачадур Крикор Бояджиев! Господин Бояджиев, вие ме трогнахте до дъното на магарешкото ми сърце. Първо се представи как се казваш. Аз да се представя? Да. Аз обикновено карам гостите да се потят, да се представят, да си казват разни неща. Зависи какви въпроси задаваш. Ма вие много бързо забравяте, нали? Като говорихме, казах: здравейте, аз съм Марко Оселски, ще ми дойдете ли на гости в шоуто? Марко? Марк Оселски. Браво. Ерген, заклет. Защо? А вие защо така? Аз не съм заклет ерген. Много пъти сте били. Не съм бил. Бон виван предпочитате? Така предпочитам, да. Какво значи бон виван? Аз знам, бон виван има една салата тук в едно заведение наблизо. Значи е сбъркано заведението. Защо? То си е много точно. Защо? Много е приятно там. Често ходя. Ти знаеш, че си бон виван. И аз ли съм бон виван? Така излиза. Това сме двама, Хачо Бояджиев и аз. Да. Какво е това чудесно нещо, което ми донесохте като мил скъп подарък? Я да го подушите. Приятничко. Трева за след предаването. За след предаването? За пушене ли е? Ако пушиш, да спреш да пушиш. Добре. Добре, поухажвахме се малко, започвам с трудните въпроси, с които съм известен. Добре, заповядай. Вие пък от своя страна сте известен с острата си критика към всичко. Аз съм напълно морално подготвен обаче за това. Как ви се струва нашето шоу? Не съм го гледал както трябва, така че не знам. Огледайте се сега тук наоколо и кажете за... Като студио шоу е добре. Първото впечатление е добро. Това е много важно. Като първото впечатление, второ няма. Няма. Обаче по ваши думи, по времето на Тодор Живков културата е процъфтявала, въпреки че не е бил от най-умните управници, пак според вас. Не си обяснявам тогава защо при Бойко нещата нещо някак си буксуват и не вървят. Това е до време всичко. Колко време още? Още 20 години. Още 20 ще се оправим? Да. Значи като станем по 100, всичко ще е точно вече. Ти не си на 100 години. Не, аз съм младичък, запазен, моля ви се, не така. Гледат жени, самотни. Колко самотни? Колко? Докато не ги утеши човек, са самотни, иначе... вие го знаете това. Аз това го знам, но се чудя как ти ги утешаваш и с какво. Аз само виртуално, интелектуално и неморално понякога. А неморалното какво знаеш? А вие как утешавате жените в своя живот? Аз нямам работа вече с жени. Нямате вече, така ли? Приключих. Защото има легенда за вас се носят. Да кажем ли, че легендата е залязла вече? Отдавна. Каква е истината всъщност? Твърди се, че няма самоуважаваща се трепетна и млада телевизионерка, която да не е минала така през, да кажем, през ръцете на Хачо Бояджиев. Няма. Добре, значи, нито една ли не остана? Не. Силвеце, идвай, ти си единствената! Добре, струва ми се, че няма по-подходящ човек от вас, който да ми даде отговор на въпроса какво искат жените. Уважение и нежност. Само това? Това малко ли е? Само това ли раздавахте вие на жените през годините? А какво да раздавам? Не знам. 7 дъщери говорят и за друго раздаване. Това не е раздаване, това е възпроизводство на нацията. Значи е било раздаване комбинирано с възпроизводство. Да. А ергенски данък плащахте ли на времето? Плащах през цялото време. Ама
Вие сте се охарчили сигурно. Той тежък беше. Тежък си беше. Казвате, че само една жена е по-умна от вас, Франсуаз Саган. Как го каза? Франсуаз Саган. Да. Но тя вече не е между нас. Значи ли това, че вече сте по-умен от всички жени? Аз не съм жена. Да, ясно, но вие, когато сте го казали, също не сте бил жена, нали? И пак. Значи не може да се каже, че сте по-умен, не се категоризирате така. Не, това е един друг проблем. Марко, къде живееш ти? Аз живея тук в студиото, не излизам. А вие къде живеете, господин Бояджиев? Вкъщи. И аз така, всеки си има къща, където се чувства добре. Добре е това. А вие не живеете ли в БНТ? Някои хора останаха с впечатлението, че живеете в БНТ и не излизате оттам. Това беше преди, сега не е така. Вие казвате, че новите творци не стават за нищо. Така е. Наскоро Васа Ганчева им беше на гости, тя споделя това твърдение. Може ли да се каже, че вие сте сърдити старчета, които нищо не харесват? Ние сме вече преди 100 години, няколко години, така че имаме право да се сърдиме. Защо така става, че в момента няма достойна смяна на вашето поколение? Това е като при футбола. Така че да оставим този въпрос на страна. Защо? Футбола е готина тема, телевизията също. Да, понеже са скандални и двете. Друго нещо се сетих аз. Камен Воденичаров ми беше съвсем скоро на гости и така още ми е прясно впечатлението, което той направи. Каза, че Хачо Бояджиев спря на времето предаването Куко по поръчка. Не. Аз го спрях, защото трябваше да го спра. Защо трябваше? Защото младите не знаят някои специфики на телевизията. Какви са те? Вътре имаше 2 кадъра. Само 2? 2 кадъра, които са недопустими за телевизионна работа. Тоест, вие сте магарето, Марко, нали? Да. Вие имате право през цялото време да бъдете където си желаете. Така. Но когато при една шега вкарваш истинските образи, крадени от друго предаване, това е недопустимо. В цял свят. Вие обвинявате Куко в кражба? Да. Там бяха открадналите? Аз ще кажа какво откраднаха. Илия Павлов взет кадър от Панорама, в ръцете му имаше пистолет чрез бокс. На банката собственика, който беше пак в Панорама, откраднат кадър и в ръцете му чрез бокса вкарани долари. Ако това беше карикатура на двамата, изиграна от актьори, никакъв проблем нямаше. Иначе самото предаване беше едно от най-добрите предавания на Куко. Но за съжаление тия 2 кадъра, тъй като тогава не беше на живо предаването, а на запис, не можеха да бъдат поправени. И вие лично решение взехте, не притиснат от никого, да махнете предаването заради 2 кадъра? Аз трудно допущам някой да ме притиска. И никога не се е случвало, никога не сте се сблъсквали с цензура през живота си? Никога. Някой политик не се ли опитвал да ви влияе? Опити има, но влияние няма. Как ги отблъсквате? Вие сте били директор на БНТ няколко години. Как сте се опазил от влиянието на политиците? Кои са тези политици, между другото, които се опитват да влияят? Всички политици имат този навик. Но аз ще дам един пример от 93-та година. Тогава аз пуснах в 20:30 след новините предаването Невада. Спомнете ли си го? Супер шоу Невада! Точно така. Така. Момиченцата повече си спомням, да. Все едно. Така. И? Те вече не са момиченца, възрастни жени са. Така де, той ние вече не сме първи обавци, нали? Така е. И ми звъни заместник председателката на Народното събрание. Коя беше тогава? Припомнете ми, че понеже не беше в супер шоуто, не си я спомням.
Как да не беше? Не е ли знаеш коя е? Не мога да така да се седя. Русичка ли една беше? Не беше русичка, значи за друга си спомням. Да, другата. Така. И какво казва? Господин Бояджиев, как е възможно в 8:30 да има такова шоу? Супер Невада. Тогава имахме Петолъчки. Тя на Петолъчка ми се обажда. Викам, това си е програмна схема, аз смятам, че предаването върви добре. Това е първото такова комерциално шоу, което го пущаме. Както и затвори ми телефона. След 2 седмици ми звъни секретарката и пак на Петолъчка, вика... И пак напира. Госпожата иска да говори с вас. Добре, как... Името няма да кажа. Добре, какви са Петолъчката? Това е някаква специален начин за връзка с вас, така ли? Нямаше GSM и тогава. И Петолъчката ви звъни, тя грее, значи, директно от партийния дом. И слушай ме, Марко. Да, слушам. Аз само слушам и попивам опит. Така. Тя ми звъни и казва, господин Бояджиев, вие нали знаете, че аз съм депутат от Ловешкия край? Аз казвам, може би, да. Сега имам няколко от моя край, които не могат да си намерят билет за шоуто Невада. Не може ли да й осигурите да влязат? Питайте заместник-председателката, сигурно е било отговора, нали? Да, така беше. Изкушавам се да задам един много важен въпрос, който ме тормози от известно време. Добре ли е режисирана България днес? Няма режисьор. Кой трябва да дойде да бъде режисьор? Трябва се опитват разни хора. Те 20 години се опитват режисьори, но не стават. Поне сценаристи има ли точни? Какво да има? Сценаристи. Вие не ги признавате тях. Те са най-слабите. Ужас, да. Важното е водещ да има, иначе пускаме кепенците и... така е. И докато може. Завесата пада. Да. Това останахме само добрите водещи. Благодаря ви много за телевизионния опит и довиждане в другия спектакъл. Благодаря ви. На гости ми беше бащата на телевизионния шоу-бизнес и на 7 дъщери. Хачо Бояджиев! Довиждане! Народе мой, извинете, разсевам се с подаръка. Ще завърши юбилейното шоу с едно опровержение. Скъпа, сутринта лекичко те подведох, като ти казах, че ще прибера до 7. Всъщност, ще прибера след 10. Бири! Това беше всичко от нас за тази вечер. Гледайте ни в понеделник, когато започват следващите 100 предавания. Тогава на гости ще ни дойде човекът, който прекарва повече време при пингвините в Антарктида, отколкото вкъщи при жена си. Ректора, по чието време в Софийския университет поне имаше парно, писателя и професор Боян Биолчев. А сега останете с новините на TV7 и запомнете, жените са ненаситни. Още не си намерил G-точката, а тя вече иска 3G, нали? Лили! Опа! Поли! Извиняй! Стара моя приятелко, ти си! Чао, народе мой! Стари мой приятелю, чуй го дирите. Всеки има своя дом и своето рамо. Всеки има своя път и своята съвест. Виж децата ни колко са пораснали. Не да ми припомняш, не да ме поглеждаш, да и отчаяно и нежно както преди. Моля те, не ме докосвай, моля те, не ме целувай, той погубващо и страстно ме, както преди. Не да ми припомняш, не да ме поглеждаш, да и отчаяно